6 секунди повече летене, ела. Страги, смачкаме за наказание, че не сме на това. Да. Представя се не питат защо сме били толкова лоши. Защото не сме били лоши. Аз... явно ще се бия с Дуко. Това е моя... какво му стана? Беше забавен. На моя тръг не си бил, аз години държеше блок и хоча. Жаш, чао? Има прах и явно излиза от сутите, но не знам. Не изборява такова, но е дърна. Не сега. So smart now, are you? Bro. Как се пуши? Try again, laser brain. Let me make this simple. You don't have to let the dark side corrupt you. You have a choice. Много добре го сточихме. Браво, бе. Той е влязал на идене вътре, а? Да. Сетих за Анакин, каква е репликата, която ти ми казвам. И каква е? Той ми казва, you're not safe. You can barely hold the lightsaber. Е, бац, втори път не мога го замръза. О, плъз го в пич. Иска да ни свърна. Как се скрив лично. Така, там. Вижте. My forces will make short work of you. Не знам къде е тук в дясно. Oh,
Bravo. Good kill. Promesso sul tag. В позиции на печи. Над тебе съм. А, стой си там, да. Даже на радара не ги виждам къде си. Егло. Ага. Стами инчо падна. А другия къде ли е? Не го убихме да смазвам. Как е мрял, бе? Не, аз го бих главата. Боже, аз се го търся. Даже не видях, че умрял. А, да ми кажа вътре. Под мен е някъде, мисля. Кат, мен е. При тебе. Any second now, a man who values price. Yeah. No. Don't touch it. Not да. Нека го отпрете. Няма е тук, а при мен. Браво, ти го сточи. Не ти го гад. Обаче на малко демидж му бива, 8. Пак, 6. 20 демидж му добих. Знаеш как легна на земята? Мале. Примерно. Много смотан. Виж кой е там, къде стрелям. Е там. Гледна вътре. Аха, то го показва сега на червено, виж ли? Да. Това ще го замърна. А, ще искам и метна там. Той точно това иска, да. Victory!
Ne psovač. Da, gubio. Jetpack fully functional. No hiding. Stick to the street. Може да тръпнеш и да замръзиш някой. Ще опитам за рей. Браво. Ти се пази себе си, аз от време решим скачам. Да, не можах да си полети хубаво.
Да. О, аз съм много собствен чубак тук. Да я го решим. Айде. Те нито може да ни задърпа. Ще ги направя на солтия. Това видя ли го? Не. Нещо го удари в тавана ли това? Ами ти го изпъди във въздух и аз скочи. Ааа, да, да, ще видя го. Ще съжаляват за това, да не ни далха да се пробваме тук и картите. О, да. Не знам, си скип хубаво. Дадохме им два шанса, представиш си. Много се кефа, че на време спирам това с френзи атаката, като ти да ги стапя. Така няма да е лошо някой път да минем през този тунел да видим какво представлявам. Принцип, да. Но не ми се влизах. Ей, то Хан Соло на ямки за супер лош комбинация. Сега ще опитам да му скочи. Ако може да убием Хан Соло първо. Виж как съм бъл дупки Хан Соло. Ти право. Да, много ми харесва с новите карти. Той беше пръсти. Много обичам като ги замръзя и ги пържиш и ги виждам как не мърдат и те умират. Гадничко е, да. Сега искам да го върнем на Лея, защото предната ни уби. Някой може да не беше те. Ти стой тука за тъгава, сега ще ми издърпам. Тя там. Леле. И аз бих си взял на другото. Страшен кеф, страшен кеф. Чай, че то ме свърли. Пук, аз ще го откъвам. Как е топеше обаче. Да. Много бързо и падна кръвта, видя ли? Да, беше супер злобно. И най-якото като ти вълнат са замръзнали. Леле, колко добре ги замръзнали наистина. Знаеш какъв е кеф да се гледа с него как ги пържиш, те нищо не направят. Поделя сме заради предната карта. Защото не ни даваха да пробваме от картите си. Виж го по това. Само го души. Да. И ти го души. Как може от една карта така да ме бесят? Викаш? Как може от една карта така да ме бесят? Мишото се бяхме нахъсали. И ние сме не издувай, не издувай, не издувай, тиха, тиха. Да, карта хубава, макът е тъмно. Ау,
nor permitted to meet the other contestants. Disobeying this rule will result in immediate disqualification. Браво. Обаче гривиска. Гривиска обаче къв замах има много бързо, но стопи кръвта на то. Да. Отгоре те да попада долу да ги замръза във въздуха, ти да се държиш. Ще е добро. Това ще правим. Оф. Много е тегъв чубак. Готов ли си? За тебе си? А, те са долу. Много проблема так. Аз го бях замразил, но ти не знам, сигурно не видя. Не, кой си замразил? Чубак. Не го видях това. Аз гледах Хана, който ще напада и така се помагах с него. Беше в тъмниците и сигурно за това. Нямам повярвам сега какво ще му се случи. Ефтино. Без дисках си спрях френзи атаката по средата. Да. Кога е невидим? Единственото хубаво нещо е, че много бързо спаля стамината. Аз ще да ги глобвам. А, не ще става живота. Внимай, че двамата са долу. А, те са ми ли паднаха или ги изхвърли? Един го изхвърли, а другия скочи при него.
О, финч. Браво, бе. Смазал била ни цяло съм. А не, той беше половината време да се опитваше да бие тебе и аз го бих на гръба. А, да. Яко. Ама накрая три пъти му удари, останах с трите кръв. Ще ще му убие. Аз го бях избускал дарт, мога му оцеля. Ще взем тук чубака, че дар да ще да. Не взема ли така? Много добре. Кръжка работа, два пъти избутах дарт много отвънка и не пада. Дарт Вейдер е тук. Ей, много бързо, да? Е, много съм идвал съм бързо. Сега да убива оръжието. Аз сега ще го замръза. Боби. Проклятям Боби. Ха, някой заобикаля. Да, Боби заобикаля. Горелката.
special, too bad. Има темпото. Да. Че малко сме дисбалансирали. Нека дойдат, да не бързаме много. Ще питам ги свърлил там. Качеците. Много, много добър дошъл. После взимем Рей и Люк, не? Да. Вижу как скачу. Нека си стоя аз. Нямам никакво време да го гоня. Браво. Гол. Ама изкачва само на... Само на Obi-Wan. Като цъкнеш да, да удриш и прави един път такъв. Тук е много важно да ги смачкаме. Я не кажа, ще се заложа тия гъди. Само внимай, защото не мога да дам живот. Да, да. Как не го изблъсках, бе? Да, да. Да, зад малко. Ще е падна човек, бъдам с контролите. Видях, браво. Дай сега да се го чакаме. Айде. Искам да се самоубия. Искам да умрът, много много да умрът от тялото. Много на време и бъгна контролите, точно на ръба. Да. Без диска ми се получи така, да? Нищо, нека сега да реве пред PlayStation. Thank you.
Обаче задържава и не умря. Ото се казва Godzilla фенбой. И аз съм Godzilla фенбой. Е, излезна. There can be only one. Да направим кратка пауза, отиде до туалетна и да продължим с колоб, какво ще кажеш? Ай. Значи куитваме тук? Да. Ай. Айде. Идам към учетата също. Има един от нашия отбор, пълен го пак със спидър, играе и се забива винаги к мен. Това го прави за втори път. Гадка на тази игра, че е страшно. Да. Яка стрелба става. Гис. Стрелни. Как го би нашел спидера, не знам да ли го бя. А бълта ли го пръснава? Пълта му да скача с мечовете и го убил от мотора. О, Боже, браво. Так нам выехать нечто. Не был? Не без шлянки там? О? Не был без шлянки? Не отказывай. Домник. А там отиде Дуко и Дарт мол, да знаешь. Значит, отиде ясно было. Много грим, първи стал. Ай, ти го боясь. I don't think so.
набесам. И изчистих за момента. Да. Тук пред мен дойдоха и Дарт Мол и Куко едновременно. Ще забавя разбой на играта. Тъпи Анакин как се отказа? Да. Защо? Трябваше да отказвам. А така добре държахме фонда.